Ти си мърди гадно. Колко? Пак имало 4 от нашите. Къде съм програм? А имаш ли нещо като антилак? А? Нещо като антилак? Но 4 на място, къде съм програм? Верно е. А после? Не, после толкова. Кари второ момче! Обитвате ни строща зварева. Аз? Кой го се? Ай, навън, хаоли го троши колко искаш. Иначе ще ви забраним, тук не мога.